Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще си приготвяме крилца. И то не какви да е, а с много масло, чесън и пармезан. Тази рецепта взаимствах от колегите ни отвъд океана, тъй като там е изключително популярна и според мен се получава много вкусна. Често казано, до сега все не намирах време да си ги приготвя и това ми е било голяма грешка. Вкъщи по-често си правя Buffalo Wings, които са доста пикантни, между другото за тях може да намерите видео в канала, тук горе ще ви излезе и линк. Който има airfryer, може спокойно да си направи рецептата и в него. В моят случай аз ще ги изпека в фурната, но не се ви лъжете, дори да ги направите на airfryer, след това с маслото и пармезана и чесъна, калориите пак ще скочат до небесата, но това пък ги прави супер вкусни. За рецептата тук пред мен вече съм си подготвил около килограм и половина крилца, които са абсолютно достатъчни за 4, дори бих казал 5 порции. Пармезана, маслото и чесъна, които ще ни трябват вече след като крилцата са изпечени. А за вкусяването на крилцата всъщност, тук съм наредил подправките, които са чесън на гранули, лук на гранули, малко лют червен пипер и пушен червен пипер, които съм смесил в една купичка, супена лъжица сол, малко черен пипер, който е прясно смлян, тук имам сушен риган, а в тази купичка имам нишисте с една чайна лъжичка бак пулвер. Тези от вас, които са гледали видеото ми с бъфало крилцата, може би се сещат, че и там имахме тази необичайна съставка бак пулвер, защото тя изсушава всъщност кожата на крилцата и след това се получават изключително хрупкави и дори след като ги смесиме с соса, пак са с много приятна така текстура отвън. Тъй като моите крилца са с връхчетата, ги премахвам, тях може да ги запазите за бульон или друга употреба. Разрязвам крилцата на две малки части, за да може по-бързо да се изпекат. Това става най-лесно в ставата, която ги събира. Крилцата вече са нарязани и подготвени, така че мога в една купичка да смеся всички съставки за овкусяването им. Добавям чесъна на гранули, както и лукът на гранули, черният пипер, двата вида червен пипер, пушеният и лютият, солта, ригана и нишистето заедно с бак пулвер. Между другото, доста хора ми пишат редовно, когато използвам чесън на гранули или пък лук на гранули, че не могат да си ги намерят. Аз си ги купувам от големите хранителни вериги и доста по-добри резултати дават, отколкото примерно чесънът на прах, който има, така, дори бих казал, леко изкуствен аромат. Така че потърсете, защото за такива сухи маринати, както за ребърца, така и за крилца, наистина много добре се овкусяват нещата с тях. Поръсвам сухите съставки, разбърквам добре пилето. Може да направите това и в найлонов плик, просто го раздрусате и обваляте много добре цялото месо. Тук до мен вече съм си приготвил голямата тава от фурната, в която съм постлал алуминиево фолио и отгоре ще сложа решетката, върху която подреждам крилцата. По този начин се получават наистина с много хубава хрупкава коричка, защото не се допира долу в тавата, където се отделят сокове и мазнина, а се пекат равномерно от всички страни. Фурната ми вече е подгрява на 190 градуса, така че мога да вкарвам крилцата. По средата на печенето ще ги завъртя с помощта на пинцети. Докато чакаме, искам да ви споделя как може да си спестите пари благодарение на нашите промокодове. Ако ви трябват ножове, дъски за рязане или камъни за заточване, сайтът е chunchabg.com, а промокодът MIRO10. Ако имате нужда от висококачествени подправки, сайтът е spicing.com, а промокодът е същият, MIRO10. В случай, че ви предстои ремонт на кухнята или пък искате да си обновите някои от големите електроуреди, като печки, хладилници, перални, може да се възползвате от цели 12% благодарение на нашия промокод MIRO12 в сайта ElectroSound. Разбира се, всички тези линкове и промокодове може да намерите и долу в описанието под видеото. След като обърнах крилцата, мога да направя вече и соса. За целта в касеролка ще разтопя маслото. Към него добавям 3-4 скилитки чесън, които много приятно ще го ароматизират. Запържих чесъна за около минута и половина-две, като бърках постоянно, за да не загори маслото, както и чесъна. А през това време ще си нарежа половин връзка пресен магданоз, който ще придаде много приятна свежест. Стъргвам и около половин чайна чаша пармезан.
Така като ориентир е около 50 грама може би. По желание може да добавите и малко едросмолян лют пипер. Първо, че дава много приятен червен цвят, а и добавя лека пикантност. Тук при вече по-охладеното масло добавям магданоза, както и пармезана. Разбърквам добре всички съставки и забравих да добавя една-две щипки сол, макар че пармезанът е доста солен и крилцата също са вкусени. Е хубаво да се добави. Ето как трябва да изглежда нашето овкусяване за крилцата. Приятели, крилцата вече изглеждат чудесно. В моята фурна времето, което им отне, за да достигна до този прекрасен външен вид, е около 40 минутки. Както са горещи крилцата, директно ги хвърлям в билковото масло. Както виждате, то леко се е сгъстило, тъй като изтина. Но сега от топлите крилца отново ще се разтопи и ще ги покрие много добре. Ароматът в кухнята, приятели, е просто невероятен. Особено ако сте фенове на чесъна. Определено ви препоръчвам да пробвате рецептата. Завършвам с съвсем малко пармезан отгоре. Крилцата се получават супер крехки, буквално костите сами си падат от месцето. Изключително вкусни, наистина ви препоръчвам да опитате рецептата, защото няма да съжалявате според мен. Надявам се да ни последвате и в социалните мрежи, ако все още не сте го направили. Там страниците са ни същите. Готвене за начинаещи и редовно качваме различни рецепти, както и правим игри с награди, които тук в YouTube, за съжаление, е малко по-трудно да се организират. Така че си заслужава да ни последвате в Instagram, Facebook, както вече и в TikTok. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще ви очакваме отново следващия път. Чао, чао!